Здравейте, приятели, в днешния анализ. Аз съм Николай Несторов Турбалан и днес ще ви споделя какво очаквам като развитие при биткоина, петрол, злато и евро-долар, като ще гледам да съм максимално кратък. Хората, които нямат достатъчно опит и познания, могат само да гледат и да набират такива, докато по-опитните може и да пробват да търгуват някоя сделка. Аз се гледам нещата както сами по книга и по индикаторите и системата за търговия, която ползвам. Нея също я предоставям на хората в Discord групата, като цената за вход е 100 лева. В момента има едно-две места мога да намеря най-много. Ако има желаещи да се учат и да се развиват в тази сфера, пак казвам, не е лесно, нещата не стават бързо, както всеки си мисли. Тук се изисква да имате нужните опити, познания и практика, за да си управлявате добре капитала и да влизате в благоприятни сделки за вас, като знаете най-вече какво е състоянието първо на инструмента, който търгувате. Така, от този, който наблюдаваме в момента биткоин от 4 часа, си е тренда нисходящ, както знаем. В момента това, което наблюдавам аз по моята система от индикатори, виждам две дивергенции по RSI и по MACD, които имат голям потенциал да тласнат цената нагоре към корекция. Ако не знаете какво е дивергенция, също обяснявам за тези неща в групата. Там си давам настройките на индикаторите, не са с оригиналните настройки. И показвам за всеки индикатор, съм направил отделно видео и показвам кой как се ползва на разбираем български език. Също така предоставяме някои друго четиво, за да знаете как функционират пазарите и от какво реално ние гледаме да се възползваме. Но да не задълбавам по тези неща, процеса на обучение не е кратък, няма как да се научите за месец-два. Иска се, както всяко нещо, да се вложи нужно време и познания, за да поженете успех след време. Нищо не става за 2-3 дена. Така, тук казах за дивергенциите. При Stochastic той е препродаден. В момента излиза от препродадено състояние, потвърждава покупки. Тук имаме дивергенция за покупки, по RSI имаме за покупки. Т.е. очакваме начало на корекцията на това движение, което се случи. Както казах, предходното движение беше от 40к до 25к. Корекцията беше 7000 долара на 15 000 движение, което е около 50%. В момента, ако очакваме също около 7000 долара корекция, която се случи така в периода на няколко седмици, преди да продължи движението надолу, имаше известно колебание, но нямаше достатъчно основания. Поне лично аз не съм давал да се купува дългосрочно или нещо подобно. Аз си бях за продажби през цялото време до 17к го бях дал от като смятам, нали, от последното движение на импулса, което беше от мечките от 40 до 25-15 и от 32 до 17 също 15к. То се изпълни, затова в момента очакваме корекция от порядъка на около 7000 долара и това ще дойде в момента от това, което виждаме на графиката. За 7000 долара не знам, но е доста вероятно от този връх, който имаме предходен, да реагира цената отново и евентуално тук вече, ако направи някакво двойно дъно, може да се пробва с някой бай за дългосрочен план. Но аз лично се търгувам по тренда и да ви кажа честно, тия инвестиции дългосрочните не са ми приоритети, не гледам за тяха, по-скоро си търгувам след тренда. Виждам, че си имам нисходящ тренд, виждам, че си направил потенциала от предходния импулс, очаквам да се случи някаква корекция, ако не съм я хванал в самото начало да изтъргувам, си чакам да приключи корекцията, да хвана продължението на тренда или поне до формация, която ми показва обръщане или нещо друго видео конкретно, което да ме насочи, че тренда вече има потенциал да обърне. За момента очаквам просто корекция да се случи, както предния път, около 7000 долара. Евентуално тя може да бъде, както казах, на този предходен връх, около 23.
от 17 000 до 23 са 6 000 долара, да кажем 500 е било, 5500, още 2000 долара нагоре са да тества около предходното дъно, което имахме на 25к, да кажем. И от 25к вече, ако видим леко връщане и тук 23 издържи, може да гледам за някакви покупки, но по принцип от 23 има голям шанс да върне заред тест на 17500. Ако не от тук, да направи този ретест и тогава да видим вече едно възходящо движение и да видим също така, че имаме формация на двойно дъно, която е тренд обръщаща формация и ще ни даде допълнително основание да мислим, че тренда вече има потенциал да тръгне някакъв бич импулс или бич пазар. Но за момента и фундаментално не изглежда така. Затова поне аз бих гледал за някакво връщане от 23 до 25 и оттам да се включа за тест на 17500. Това е като цяло за биткоина и моето мнение, което си е лично мое мнение и не е съвет за търговия или инвестиция. Просто ви казвам какво се вижда от самата графика и какви са били предните движения, какво може да се очаква от следващи като потенциал и развитие. Всичко го правя на базата математика, не си ги измислям аз нещата. Не съм открила стоплата вода. Има си правила, които се спазват от абсолютно всички успешни търговци. Ако искате да бъдете едни от тях, трябва да си ги спазвате и вие, да знаете основните неща. А вече по каква стратегия ще търгувате, вие си избирате, но трябва да знаете къде се намирате. Така, да видим сега при петрол. При петрол бях дал да се дебне тук от тази зона, ако има сигнал за продажби, да се влезе на продажби до 114 долара. В случая пробива над зоната, нямаме сигнал за продажби, има ретест, прави троен връх и вече след падащата звезда, която имаме тук и тройния връх като формация за тренд обръщане, виждаме, че цената вече се потегля от тук, както трябва надолу, до 114 долара първата зона. Тук в понеделник не бих бързал с сделки при петрола. По-скоро бих изчакал да видя до 110 долара дали цената ще дропне и оттам вече да тръгне да прави някаква корекция. И евентуално от 115 да се закачим до към 100 долара на някой последен импулс, като може да има известни задържания по тези две предходни зони, които имаме тук. Даже ето тази тук, може лекичко е така да се стесни малко по-точно и така да гледате да тества около 103-106 долара някъде там, като тип 1 ще бъде 110. В момента ако някой има продажби, просто и ние затворим от колко 114 долара, е добре да се мести поне на плюс входа и да се чака спада до 110, откъдето евентуално може да направи корекцията. И да ви отвори възможност за вход по посока на нисходящото движение от миналата седмица. И да гледате да се намърдате с продажби някъде от тук, с стоп малко над зоната и така да хванете като тип 1, 1 към 2 на стопа ви идва някъде до тук, тип 2 ще ви дойде някъде до тук, винаги малко преди зоните, защото ако реагира по-рано цената ще върне и няма да ви затвори на профита, може дори да ви върне да ви удари стопа. Затова се гледа да се затваря малко преди важните ценови зони. Това е като потенциално развитие, което може да наблюдаваме при петрола, ако и следващата седмица е нисходяща, както е била миналата след тройния връх, който имаме тук. И това реално е било нека около 50%, има пробив на нека, има ретест, връща малко към 38,2, откъдето вече си потегля много здраво в рамките на 8 часа до 113 долара.
един спад от 10 на долара за отрицателно време, много добре, което го е хванал, браво. Аз хванах добре от евро-долар веднъж и веднъж от австралиец франк много добре хванах. Съм предволен за седмицата с профит над 300 пипса. Така, от Forex пазара. Понякога пускам и сигнали за сделките, които правя, но когато са късно през нощта, между 2-3-4 часа понякога оставам да дебна за да вляза в възможно най-добра позиция за идния ден. И дори да ги пусна, едва ли някой ще ги хване в 2-3 часа. Затова по принцип избягвам да ги пускам тях сигнали. Ако не съм направил някаква сделка, евентуално през нощта и през деня гледам да влезна някъде вече на по-удобно място, тогава вече мога да пусна някой сигнал за търговия в групата, къде влизам, като всеки се знае си търгува на негова си отговорност. Както печеливш, така може да бъде сигнала и фейк. Така. И това ви е за момента по-важните цени, където може да дебнете за петрола. Като тази зона е по-трудна за откриване около 110, но по-наблюдателните могат да видят тук колко много пъти цената е реагирала оттам, затова и очаквам, ако този спад продължи, да приключи някъде около 110 долара. И оттам вече да се направи някаква корекция, ще опънем фибоначчето по нисходящо движение, като преценим, че вече е започнала корекцията. И ще дебнем да видим откъде ще може да влезем. Предполагам, че 38,2 ще дойде някъде тук. Ако цената стигне до долу, 38,2 някъде може би ще бъде там. Ами да, долу горе така идва. Около 38,2 на спада, но все още не се знае, нали? Това не съм го и наложил. Карам още с това старото, което по принцип може да се достигне до 161,8 на това последно движение, което сме имали с пробив на тази зона. Но за това трябва допълнително наблюдение. За момента сделки бих дебнал при петрола единствено, ако видя един реджект от 110 или тук от 127 по Фибоначи, върне да ретества около 115 долара, там реагира цената на продажби, пусне някой сигнал от 4 часа или 1 час за сел и тогава вече бих пробвал, нали, за някакви продажби. Но за момента бих се въздържал от сделки в началото на седмица. При златото го очаквах долу-горе, някъде 160, ако имаше реакция, да се закача на покупки, след като я проби. Тук не съм влизал, защото и тук стана пробив. И евентуално вече от тук някой, ако е хванал покупки, аз писах в групата, тогава имах други отворени сделки, не съм влизал на злато. Мисля, че на евро-долар бягах в ния момент. И така, който ги е хванал си, знаеше докъде да си дебни, като тук също съм писал, ако някой е имал на да гледа да се отърва от тях, да затваря и да видим дали тук около 18.30 в понеделник при евентуален тест тази зона, ако даде някакви сигнали за покупки, може да се влезе за продължение на движението нагоре до 18.75-80, където имахме фейк пробив в началото. Не мисля, че в края беше на миналата седмица фейк пробива и началото на тази седмица рязко тръгна надолу, след като тази свеж затвори под предходния си връх. А тук имахме като сигнал от Доджи за продажби. И така. Като основни сигнали за покупки или продажби, гледам да имам реакция от някоя важна зона, на която съм си маркирал. И освен това, гледам да има и като цяло сигнал на свеж, която и тя да ми допринесе за по-надеждна сделка, видя, че и други хора, нали, се включват в пазара на тази цена. Гледайте да имате поне 3-4 основания и системата ви от индикатори също да се подкрепя за посоката, която търсите сделка. Така, при евро-долар фанах в началото на седмицата, така има по движение на покупки. След това вече в групата, тук бях на австралиец франк, бях прибрал много добре от продажбите. В групата имаше няколко човека, които се закачиха на бай.
сигнализирах им тук около 1.06 да си затварят вече продажбите, защото идваме около много важна зона тук на предходни върхове, където е било. Тук сме имали пробива и ретеста. И като цяло психологическото ниво от кръгло число 1.06. Аз бях пуснал един агресивен сел, прибрах на бързо 50 пипа профит от това движение, затворих си сделката, петък не съм търговал, не съм пускал нищо, дебнах да се закача за бай, но изпуснах входа тук около 61.8 на 1.04500. Ще видя вече, ако направи в началото на седмицата някакво двойно дъно тук около 61.8, да върне за ретест и може да се закача тогава на покупки. Важно ще бъде да пробим тази тренд линия, която имаме от последните два върха на нисходящо движение и корекцията. Тя свързва началото на нисходящо движение и края на корекцията, евентуално. Нали на това нисходящо движение. В момента обаче съм сложил фибоначчето по бичето движение от тази седмица, което направи, и съм търсил корекция на него. За продължение. Понеже имаме тук е много силна цена от месечна графика и миналата седмица, не преди 2-3 седмици, даже се реагира тук много добре, откъде тръгна това възходящ тренд канал. В момента има потенциал поне добре да се ретества около 1.06, затова и гледам. Ако успее да пробие точка Б, ще гледаме вече за ретест на 1.06 след пробива и да се закачим на бай до 1.07800 примерно. Но за там има време, защото ако даде някой хубав сигнал на свещата около точка Б, може да се включим за продажби, пробив на С и тест на А около 1.03500. Това е, нали, за евро-долар. Така. Ще видим и тук цената, как ще се развие. Както казах, за момента очаквам да се тества около 1.06. В началото на седмицата понеделник, ако върна да ретества до 1.04500, може да гледам за покупки до 1.06. Иначе бих се въздържал в момента за покупки. В случай, че не успее да пробие B, ще гледаме за продажби и пробив на C. И продължение на нисходящия тренд, големия, който е от седмична и от дневна. За момента има някакъв потенциал да обърне движението, но ще видим как ще се развие за сега цената. За да имаме промяна категорична в посоката, за мен трябва да пробие тук тази зона на съпротива, която е силна, и оттам вече да видим един ретест на нея и да се закачим нагоре. Да кажем такъв сценарий за покупки, продължаване на движението с потенциал да обърне тренда посоката. Това би ми бил сценария, който да наблюдавам. Ако не пробия точка Б, не бих гледал за покупки. Хванали сме тук нещо от рейнджа от корекцията. Това е, и ще гледаме да продължим вече по големия тренд евентуално. Ами, надявам се да съм ви бил полезен и с днешното видео, с днешния анализ. Ако имате някакви въпроси, не се притесняйте, оставяйте в коментарите. Може да се свържете с мене в Facebook на лично да проведем един разговор. И ако желаете и смятате, че групата ми би ви била полезна, съответно ще ви дам достъп до нея, като се заплатите съответната сума. И като цяло е това. Мисля, че бях достатъчно изчерпателен за повечето неща. Надявам се да ви е било наистина ясно и да успявате да се ориентирате по-добре в посоките чрез моите видеа. Това е реално и тяхната цел, да помагам пък и на тези, които нямат пари за курсове и такива неща, а поне да виждат долу-горе хората какво правят и как функционират тия пазари, какви сигнали гледат и така нататък. Като цяло в канала има много полезна информация, дори някой стар анализ да гледате, винаги споделям по нещо от моя опит и практика. Ами това е, която не е малка като цяло. На 25 000 часа вече имам пред графиките и над 6 години опит, като последните 3 години вече се изхранвам само от това. Много малко са BG каналите, които го
правят също и се изхранват само от това, повечето говорят вредни кипели. Това е всичко, бъдете здрави и умната. Като цяло гледайте да не рискувате повече от процентна сделка. Аз практикувам дневна търговия и гледам днеска да хвана конкретното движение до края на деня да се махна от пазара. Евентуално, ако ми харесва ситуацията, мога да преместя стопа на плюс и да чакам за профити от следващия ден, но това са доста редки ситуации. Като цяло гледам да не се ангажирам повече от 8 часа с една сделка. 8-12 часа максимум да стоя в дадена сделка. Обикновено даже гледам да търгувам по време на лондонската сесия и до началото на Нью Йорк сесията да съм се измъкнал от сделките. Но това е за дневната търговия вече, за хората, които искат да търгуват по-дългосрочно. Там се набляга и малко повече и на фундамента. Докато за дневната търговия фундамента не ми е полезен от кой знае колко. Тя посоката си я виждам и от технически анализ. Не ми е нужен фундамента да разбера посоката на даден тренд. Но като цяло, главно за дневната търговия си разчитам на технически анализ и на системата от индикатори, която ползвам, Fibonacci нивата и зоните на подкрепи съпротиви, които правя. И така. Както казах, бъдете здрави, времето е най-ценният ви ресурс и внимавайте как го използвате. Успех ви желая!